и да вземе добър, позитивен резултат преди матча след седмица. Начало на срещата в далечен Баку. Аз съм Никола Крънчев и ще бъда ваша компания от тук насетне. Главен арбитър на двубоя е италянеца Даниел Чифи с асистенти Джовани Бачини и Алесандро Ло Чичеро. Четвърти арбитър Даниеле Перенсони. Системата за видеонаблюдение също е на лице. Там работят отново италянци Валерио Марини и Федерико Лапена. Успех! Миналия сезон пробив от дясно. Късчук преодолява Питас, центриране Късчук, възможност за Карабах, ще стигне удар към вратата на Лапулков. Отново Бикалио ще трябва да изгражда наново своето нападение Карабах. Хубав пробив от Матеус, ниско подаване, той е докоснато от Бруно Жордало. Топката отива обаче от друга страна, където Пастор сякаш закъснява спасяване на Лапулков. И отново Късчук. Пак се справя на дрибъл Късчук. Факундо Родригес обаче е готов да посрещне неговото центриране. После Анжело Мартино избива топката в краката на бившия смърв Матеус от Локомотив Пловдив. Много хубава атака на Карабах, която продължително задържа напрежението около наказателното поле на Фьодор Лопулков. Тук беше ключовия момент в атаката. Спасяването на белоруския страж при коварния удар на Бруно. Стратегическия изглед на ЦСКА, тогава, когато е видял стартовите 11, защото от една страна видиш ли Питас и Годой заедно на терена, веднага си казваш, че може тима на Християнев да действа в фронт. По друга страна обаче виждаш едновременно двама типични дефанзивни халфове, като Бамен и Жордал. Контрнападение на Карабах и жълт картон за Леандро Годой. Той знае това. Но отново един от двамата нападатели на ЦСКА спринтира, помага и играе в фаза защита. Някой ще каже, да, тук Годой просто искаше да се поправи, а за това да бъде в Италия. Ебонг. Хубаво подаване към Алеандро Годой, но и добра намеса на капитана Хюсейнов. Анжело Мартинов наказателно прави Мартино. Спасяване на Матео Шкохалски. Дали наистина Анжело Мартино опита да стреля, не е толкова важно, защото е прави опасен изстрел към вратата на Кохалски, но полския страж се намеси. Доказаната полска школа на вратата. Като постановка, поне на мен, признавам си, това ми изглеждаше като център, че браво с Макрецкис. Вероятно има и какво и двамата треньори да коригират, защото искателни старши треньори като тях със сигурност са видяли неща, от които могат да бъдат и по-доволни. Ще има удар към вратата на Лопулков, който той отразява свръхамбициозно от Кали Боржес. Край на първата част. Карабах и ЦСКА завършват първото полувреме на Тафик Бахрам без реализирано попадение. Може би по-дълго, по-сериозно притежание на топката от Карабах. ЦСКА обаче посредством агресията без топка и амбицията на контратака създаде няколко опасности пред вратата на Матео Шкохалски. Поутихнаха. Няма да видим сега повторение на удара. Най-вероятно това ще стане след малко. Нов шанс за Карабах. Върнат топка назад. Удар към вратата на Лопулков и след това гол. Засада. Ето сега с доста сериозно забавяне беше дигната тази засада. Иначе попадението беше на Кади Боржес. Но да видим дали гол остава. Много странно забавяне. 2-3 секунди. Може би съдиите обсъдиха кой точно е бил в положение на засада. Дали голмайстора или някой от останалите. Разбира се, надеждите на Християнев, всички в червено са засадата наистина да е била факт, но късто изпълнение изненада ЦСКА. Йоанис Питас беше оставен да се надиграва. Пастор пък изпусна своя човек. Кой вкарва топката? Много ще бъде интересно как съдиите ще прочетат тази ситуация. Защото Боржес е в засада, но след това Теодори и възгледи за ситуацията може и трайно да я е контролирал. На първо място тук позитивно за ЦСКА е, че първоначалното решение на терен беше в полза на червените, защото в един такъв епизод, в който ситуацията е 50 на 50, опитен италиански съдия със сигурност би се доверил на първоначалната си преценка в комуникацията с останалите ВАР съдии. Ако говорим за спорна ситуация, офсайд, казва съдията, засадата остава. За че браво с Макрецкис. Това си е показател. Но пък и бях изкарани 8 и 5
от продажбата на двама футболисти. То добре се справя Теодор Иванов за пореден път. Гюриев се включва, центриране, избита топка от Фьодор Лопухов. Какво прави там Исак Соле? Вероятно се чуди Христо Янев. Опасност пред вратата на Лопухов. Хубав удар, спасяване на Лопухов. Соле изчиствано. Праща топката в краката на футболиста Карабах. Изчистване на Гбамен. Все пак корнер. ЦСКА оцеля. В 80-та минута Карабах създаде огромно напрежение пред вратата на белоруския страж на армейците, който за щастие този път може да присъства заедно с Макс Ебонг на европейско гостуване на червените. Корнер е изпълнен към близката града. Зварт с още една дефанзивна намеса при подобен тип ситуация. Освен Леандро Андраде, който отиде в Украйна, Карабах продаде Камил Доран в Селтик и най-вероятно ще продаде футболисти на Андерлехт, за да изкара над 10 милиона евро от това лято. Също според Трансфермарк поне, ЦСКА е по-скъпи от двата отбора. Ключова изява на Лопухов. Първо, защото зад гърба имаше футболист в черно. Второ, защото Лопухов изби топката в зона, в която беше безопасно на фона на струпването на футболисти в черно в пеналта на червените. Тук това в абсолютна степен отново за Лопухов. Карабах и ЦСКА ще постеглят към София и националния стадион Васил Левски. Опасно центриране. Шанс за Карабах. Лопухов избива в още един корнер. Може да се види една много коренна разлика между двата стадиона, на които се играят мачовете. Единият кръстен на противоречив футболен съдия, другия на един от най-големите национални герои в историята на България. Монтиел. Джони Монтиел с подаването. То отива към далечната града. За щастие там няма футболист в черно. Петко Панайотов. Към Йоанис Питас. Може ли да се пребори кипърът се? Изглежда много изморен и е абсолютно разбираемо да бъде такъв. Уру. Отличен поглед към Бруно Жордал. Бруно Жордал искаше да има човек отдясно, но нямаше такъв. Пас за Уру. Малко по-дълго докосване от Тамиму Уру. И най-вероятно матч кръда на ветровете. Нов изпълнител. Преди малко беше Монтиел и разочарова. Сега е Кади. Към близката града. Възможност за Карабах. Към далечната града е топката. Факундо Родригес обаче е там, за да застане с тяло и да повлияе на опасното подаване. Този матч изглежда безкраен, но и доста интересен същевременно с това. И пак се връщат на Монтиел в лагеря на Гурбан Гурбанов. А този корнер няма да бъде оставен. Двубоя приключи. Карабах и ЦСКА завършиха при равенство 0-0 в първия двубой между двата тима в Баку. Даниел Кифи сложи край на двубоя. Факт е, че се премина доста отвъд минимално добавените 5 минути и макар Гурбан Гурбанов да не е доволен от това, че корнера не остана, то имаше логика в подобно решение, но не това най-важното в двубоя. Важното е, че ЦСКА се тръгва с нулево равенство от столицата на Азербайджан. За първи път червените срещнаха съперник от тази страна, но успяха да го победят.